Така е. Сега е вашият ред. Какво? Не ви се иска да го чуете, а? Скоро ще ви натикаме всички в тинята. Свърши се с вашите подвизи и скития. Какви най-варвари от край време са налитали земите ни, като мухи на мед. Та империята само това е вършила. Да отразява. Да избива диваците, които плюе изтока. С наша помощ, доколкото си спомням. Бях момче, когато ромейските големци идваха през морето в Анагория да изсипе пред нозете на великия ми баща тежки дарове. Вземи, Патриция, брате, молеха го. Запази ни от варварска напаст. А като помислиш, нищо не е камара жълти търкалца срещу така голяма услуга. Ромеецо, дойде време да си поискаме истинската плата. Срещу заслугите на баща ми към империята, аз искам мизия. Proletta na ramoto mihikatna Živa i зелена. И запомнете ханската ми дума. Народ без държава е обречен да изчезне. Слънце пак мечтите съживява, млади горещи, млади горещи, скоро е гергьовде. Свети Георги, ще помолим с нас по пътя да върви. Свети Георги, тебе молим. Дай ни сила с нашата Орис пак да се пребори. Други пътища ще ни повикат, заедно ще тръгнем, заедно ще тръгнем, дойде ли Гергьов ден. И над нас звезди ще се посипят, мъката ще скрият, мъката ще скрият. Дойде ли Гергьов ден? Свети Георги, ще помолим с нас по пътя да върви. Свети Георги, тебе молим. Дай ни сила с нашата Орис пак да се пребори. Никой не умирал толкова великсен подел. Дай ни сила с нашата
Тази пръст от Велика България ще остане тук завинаги. Кръвта на моите мъртви войни иска. Люде! Преди години великият хан Кубрат повели българите да намерят нова родина. Вие изпълнихте неговата воля. Аз, хан Аспарух, обявявам тази земя за държава на българите. И нека тези, които идват след нас и носят нашето име, и обичат, и пасят. Казах. Беше година 6189 от сътворението на света или 681 от рождението на Христа. 2 месеца по-късно императорът на Византия подписа договор с българите и се задължи да им плаща дан.